Най-критична е ситуацията в интензивните отделения на болниците, където свободните легла са под минимума. Дори и допълнително разкритите места обаче не решават по-големия проблем с недостига на медици. Ако ситуацията стане много критична, вероятно ще потърсим и помощ от съседни държави, но виждате, че там положението не е особено розово. Цифрите обаче успокояват, че най-тежкото от четвъртата вълна вече е зад гърба ни. Обхватът продължава да се разширява, но темповете вече не са каквито бяха предишните 8 дни. Здравната система при това положение вече може с върховно напрежение на усилията да устиска. И въпреки, че Делта вариантът е по-заразен и 10 болни вече предават вируса на 11 души, математици изчисляват, че тежките случаи са по-малко от предишните вълни. Вчера базовото репродуктивно число падна на 1,22, днес 1,13, т.е. продължава да пада. Здравните власти обаче очакват най-критични за здравната система да са следващите 2 седмици. Затова държавата взе мерки и се срещна с производителите на медицински кислород. Навсякъде има нужда от кислород, натоварването върху болниците е огромно, съответно към нас като доставчици също. Прямо миналата година по това време може би с около 25-30% се е увеличило потреблението. За да не се стигне до липса на кислород в болниците, доставките ще се координират от здравните власти. Това обаче ще ограничи производството за бизнеса. Производството ще се координира съвместно с Министерството и ще плануваме доставките седмица за болниците, така че да няма опасност някоя болница да остане без кислород. Естествено, износ ще бъде ограничен и възможно най-много също. А въпреки задъхването на здравната система, държавата е категорична. Пълен локдаун няма да има. В момента ние се намираме в ситуация на така на частичен, почти пълен локдаун. Тоест има ограничения за всичко, но може да се влиза с зелен сертификат. Възможност за сертификат най-вероятно ще се даде и на хората с антитела, но при определени стойности, въпреки че лабораториите използват различни мерни единици.